много с гост-панелистите ни по време на рекламата. Много хубави неща си говорим. Не може да разберете какви скъпи зрители. Съжалявам. Да, няма нужда, по-скоро не, че... Да не се повтаряме. Да. Раничко е още. Дайте нещо за пред хора да кажем. Тогава Крис. Благодаря, колеги. Благодаря. Сега, още повече тази тема така на мен ми е интересна много и на зрителите ще бъде интересна. Става дума за двама герои, които аз следя тяхното житие, битие много внимателно. И става дума за Хари и Меган. Вие знаете, че в края на годината се правят всевъзможни класации и по най-различни критерии и показатели. Известното американско издание Hollywood Reporter е направило такава класация, като е определило кои са най-големите губещи и най-големите победители през изминалата година, като призмата, през която се прави класацията, е финансовата. Кой какви пари изпечелил, кой какво направил, какви арт-продукти и всякакви други извадил на пазара. И се оказва, че Хари и Меган са абсолютен погром. Защото те нямат нито едно успешно нещо, което са направили през годината. Документалният филм, който извадиха, е определен от така сериозните критици на Hollywood Reporter като мрънкащ. Те само мрънкат и само се оплакват от нещо. Твърде спорната биография на Хари също е определена като мрънкаща, а подкаста, който Меган се опита да прави, е определен като инертен. Той, между другото, вече въобще и не съществува. Те го спряха. Не успя да издържи дори една година. Ние сме коментирали този подкаст за това, че тя не си изпазваше договора, правилата, които бяха поставени. Тя беше подписала, т.е. двамата бяха подписали договор за $20 милиона, така че всичко това е прекратено. Други облаци финансови са се надвесили над техните глави. Те основаха една фондация, благотворителна, и наистина непрекъснато пускат снимки и показват как са в домове за възрастни хора, за деца със специални потребности, т.е. че те много помагат. Обаче се оказва, че не са толкова така съвестни благотворители, защото почти всички дарители, не всички, но голяма част от тях на фондацията са се оттеглили и фондацията през тази година е загубила $11 милиона. Все още има някакви средства, с които да оперира, но хората казват, че за съжаление те използват и т.е. опитват се да стъпят върху своя кралски статут, за да печелят пари и да го монетизират, обаче се оказват неуспешни в това начинание. И дори са обявени за балон, който се е спукал. Според мен основната причина те, ако може да се каже, да се провалят или поне да не постигнат успеха, който очакваха, че отиват на един американски пазар, който не страда от липса на мегазвезди. И това, което ти каза, че те налагат една култура на оплакването. Да. Тези хора в момента дори виждаме заглавието на книгата на принц Хари, която всъщност е доста интересна, аз я прочетох, но той в нея само мрънка. Тя се казва Резервният. И не случайно Саут Парк направиха една много хубава пародия с тях двамата и я кръстиха Световно турне на личното пространство. Тоест това са хора, които през цялото време обвиняват останалите, че навлизат в личното пространство, но обикалят света, разказвайки своята история и някакси този противовес в един момент дойде малко байгън на хората. Точно така. Не мислиш ли, че това е просто бизнес? Защото какво да направят след като по някакъв начин са неуспешен, обаче те откъде да знаят, че може да бъде неуспешен. Смисъл, идеята е, че те затова ги търсят. Както ме кажи, кофти ли беше? Какви бяха отношенията с Уилям? Какво беше баща ти? В този смисъл, те затова ги търсят. В самото начало, като тръгнаха се отцепват от кралското семейство, някак си го знаехме и ние сме го дори изподеляли тук на панела, че може би предстои един жесток провал на тях двамата. Именно заради това, защото те вместо, концентрирай се в себе си, създай своя малък кръг на внимание и тогава тръгни нататък. А те през цялото време биеха камбаната пред целия свят. Вижте ни ние как страдаме. Какво ме занимаваш, бе, братче? Гала ги харесва. Гала ги харесва. И аз харесвам Меган, особено стиховете. Гала, всеки има право на лош вкус. Въпросът е, че те се опитват да се отстранят от кралското семейство, а в същото време всичко, което правят, е в основата. В смисъл, би трябвало в основата да е нещо съвсем различно. На него целият му живот е кралското семейство и всичко, което му се е случило и книгата, и филмът, няма как да са базирани на нещо друго. И Лука, това, което ти казваш, аз съм съгласна, че... Но те имат много съветници, предполагам, около тях, които ги съветват в този бизнес. И за филма, и за книгата. Това би било добре, дай за това да говорим, дай това да правим.
Това като общо взето с този филм си му гледали вече по една или друга форма с Даяна. Нали? Сега, ако Даяна не се беше оженила за Чарлз, тя щеше да бъде госпожица Спенсър, нали? Която общо взето никой не знае. На някакъв благородник дъщерята, хубаво момиче. Но в един момент всички я знаят като принцесата на Великобритания. Но защо не тръгнаха в някакъв професионален път? Ето тя, нали там нещо псевдоактриса се правеше. Тя колежка, тя е актриса, не е точно псевдо. Абе, гледала ли си я? Костюмари. Не мога ти налея вода на малкия пръст, брат. Много ти благодаря, много си. Защо преди малко говорихме, защо дори няма на зло с зло. Те нищо не ти правят хората. Защото ми седи там пред екрана холивудска огромна продукция, застанала зад гърба и тя ми играе някакви представа как трябва да изглежда моя герой. Тя играе представа за образ, тя изобщо не влиза в обстоятелствата, бе, братче. Погледния за нищо не става. За мен си игра образ. Да, много е тъжно, когато някой не си оцели таланта и не се занимава с това, с което трябва да се занимава.